Европейският съюз трябва да се откаже от измамните кошмари за Съединени европейски щати. За това настоя премиерът на Унгария Виктор Орбан, обещавайки да защити християнските ценности на страната си и да се бори срещу квотите за заселване на мигранти на Брюксел, съобщава Reuters. Орбан, който е борец срещу имиграцията, спечели трети пореден 4-годишен мандат през миналия месец. Неговата категорична критика към политиките на Европейския съюз поставиха Орбан в конфликт с по-старите западни страни, членки на общността, но му спечелиха убедителна победа от дома, след като неговата националистическа линия се оказа добре приета от избирателите. В първата си реч в новия парламент Орбан заяви, че новото му правителство ще построи християн-демокрация. Той обеща да стимулира растежа и конкурентоспособността и да обърне отрицателните тенденции в демографията. Ще се противопоставим на задължителните квоти за заселване на мигранти и ще се борим за защита на границите, зарече се той. Европейският съюз трябва да се откаже от измамните кошмари за Съединени европейски щати. Европейският съюз трябва да се завърне в реалността. Като първа стъпка трябва да промени мисленето си за миграцията, настоя унгарския премиер. Орбан също така заяви, че епохата на либералната демокрация е приключила. Заменихме провалилата се либерална демокрация с християн-демокрация от 21 век, която гарантира свободата и сигурността на хората, коментира Орбан пред парламента. Тя подкрепя традиционния семейен морал на един мъж и една жена, потиска антисемитизма и дава шанс за растеж, допълни той.